Нови игри излизат всеки ден. Това включва конзолни ексклузиви, масивни заглавия с отворен свят и милионни бюджети, както и десетки индита. В тази рубрика обръщам внимание на тези, които са ми направили впечатление и ви разказвам за тях в 100 секунди. Е, приблизително. Не е точна наука. Днес ще обърне внимание на... Напълно простено ви, ако си признаете, че не сте играли нито една част от поредицата Monster Hunter. Франчайза дълги години държеше номерираните части само на по една конзола, редувайки то тези на Sony, то онези на Nintendo. Своя от нещата се променят и тук не говоря за мултиплатформеността на заглавието, което вече излезе за PS4 и Xbox One, а в края на годината се очаква да зарадва и PC геймерите. Това е първия Monster Hunter, в който е помислено за новите играчи и за да подпомогне въвеждането им в характерния за поредицата геймплей, играта за почва с кратък, но напоителен туториал. В него избирате външния си вид, този на своето палико, това е вашето лично коте помощник, и заедно с цял кораб други ловци като вас се разбивате в новия свят, там където се развива действието. Стигате до Астера, град лагер и щаб на петата флотилия, към която се числите, избирате основното си оръжие от 14 възможни категории и играта започва. Целта ви е да помагате в изследването на новия свят и неговата флора и фауна, като за целта изпълнявате самички или в компанията на до трима приятели, поредици от квестове, които чисто механично наподобяват доста инстансите и райдовете от World of Warcraft. Във всеки от тях имате една или няколко задачи, най-често включващи убиването или залавянето на определено чудовище в дадена зона. За Monster Hunter ветераните ще е добра новина, че между зоните вече няма лоудинг, какъвто беше случая в предишните части. Има и сложна крафтинг система, която използва основно ресурси, събрани по време на квестовете, и е съществен елемент както от историята, така и от геймплея. И понеже секундите започват да привършват, ето ви един любопитен факт за финал. Едно от оръжията, които можете да си изберете, е огромна метална гайда, прилична повече на лула, която може да се използва както като бухалка, така и за разгонване или привличане на групи от чудовища. Яко, а?